Здравейте, приятели! Здравейте, скъпче нове! Здравейте! Как си, Мери? Добре съм ти, как си? Много добре! Сега, приятели, снимаме пак Ердоган магазин. На екрана ще остава QR кода. Оттам може, спри момента, оп, чекирай и ще ти излиза адреса. Удари един палец и се абонирай канала. Приятели, хранителни магазини, вече ще снимаме, когато на видеото има 1000 лайк. 1000 лайк като има, оп, минаваме на другото. Надолу коментарите, на който има повече коментар, това снимаме. Този магазин сега ще снимаме за цялостно обзавеждане за нашия хладилник, който е пак празен. Влизаме и снимаме, приятели, новата прическа за вас. А фестивала съвсем скоро ще видите в YouTube канала. Хайде вече да влизаме, Мери. Ще взема количка, ме. Хайде взема количката. Тежка ли е? Да. Внимавай да не ги таковаш. Ердоган магазина, приятели. Долу адреса ще оставя. 4,50. 50 броя мокри кърпички, приятели, влизаме вътре. Какво ни посреща? Перво! 3 кг 52 лири. 60 лири, 4 литра, приятели. Перво! Чуйте се вече, дали ще ядеш перво? Така, продължаваме, приятели. Оп, ABC. 64. Юмош. Юмоша. 1440 мг. Това е бил нов. 33 лири. 95. 33. 95 на Юмош. Намери, винаги харесва тези червените. Не, да, но аз ползвам вкъщи. Да. Пробвах и лилавото, то също е хубаво. Абе, Юмош въобще всичките са хубави на Юмош. Добре, айде. Актуалните сини. Продължавам с персил, Мери. 93, 95. Ама това е голямо. Персил 66 пране. Колкото 10 кг такова. Браво. Добре. Продължаваме с хоби. 90 брои. 8,50 хоби. А това марката, дето с шампуана. 25 лири са. Да, 25 лири и дето на къщи насякъде ги имаме, нали? Добре. А, чакай, 90 броя. 9,25. Тя на слипи са хубави, зелените. Да. Мен ми е интересно това хобито дали е хубаво. Ще пробваме. Добре, айде сега. Фейрито. Фейри с лимон. Фейри с лимон. Фейри с ягода. Очакваме скоро фейри. Фейри с лимон, приятел. 39,90. Какво? Има фейри с нар червени. Аз съм с лимон. На пирил. Цената, приятели, 4 литра. 44,95. Това е за севгито. Добре, за севги вземаме какво? Пирил. Да. Ринсо, 3 литра, течен препарат, 34,95. Супер! Мери, виж тук какво има. 4,5. Ариел, 81,50 лири. Ариела. А тук има 10 кг Ариел. Идвам там, идвам. Персил, приятели, персил. 125 лири. Бингото, цената, не можах да видя. Турсил 8 кг 77,50. Бингото 10 кг 105 лири. Я да видим. Ариел 10 кг 145 лири. Браво. Мери, виж. Та, това е хартия за... Кухненска хартия. 62,50 лири. Добра цена. Да, доста добра цена. От Бургас. Бати Реджеп от Бургас. Този път не от Госедечев, бате Реджеп ми помоли, като е множествено число, да кажа в лири. Да кажа лири, добре, изпълнявам. Верне, 5 кг 40,50. 40 лири 50 стотинки. Перос, това ли ти хареса? 19,95 перос за къщи, да, за да може да се чистите. Така. Розовото е това. Мери. Какво виждам? Асперокс, жълтата сила. Значи, сега, на твой канал ще направим видео. Ти това ще чистиш и аз сината сила. Асперокс, мога ви го че ми звам? Аз тя си тяла и сината сила. Би тя на лабли... Ем, ще там. Тука. Асперокс. Сината сила. Значи, аз с това ще правя видео на Мери Алексиева в YouTube канала. Това ми е банята, това с кухнята. Добре, дай. Ето, количката трябва да оставяме тук. Да, добре. 17,95. 17,95. Помня, като беше излезнал, знаеш колко струваше.
10 лири. Мири, винаги ме е такова. Еми, инфлакция има моето момиче. Да. То насякъде е така. Да не мислиш, че само цените качват в Турция заради българите. То целият свят така е. Естествено, че е така. Head and shoulders, приятели. 32 лири, бе. 32 лири шампуана. Аз даже вече трябва да внимавам повече с шампуана, защото вече имам коса. Всички ще се помислят, че съм... Такова операция, не, аз и преди имах това, коса. Не, вече шампуана друг ще ползвам. А, съжалявам. Еми, по-внимателно трябва да е. Така, както да е. Купка на хората ние какво ползваме. Елсев, приятели, шампуана 24,50. Така, клир. Това 45,95. Голямо е, да. Да. Така, Блендакс. България Блендакс. Известно ли е? 27,50. Значи за нас къща какви неща трябва, ви вземай. Добре, ще вземем. Поне 20 дена няма да пазаруваме от никъде. Добре. Еми да. Добре. Тук ако имаш нужди, виж, от тези... Ето е, трябва ли ти, виж, 3,50. Тези, мале... Отборихме всичко. Не, не ми трябва. Не ти трябва, добре. Ти какво ви взема? Гъба. Колко струва? 2 лири. Бате реже, пак ви намавам. Лири, казвам. Фейри, приятели. 108 лири, 70 таблетки. 108. 108. Хайде, продължаваме. Место да се шашкаш, да информираме хората. О, на бинго са много добави. Е, че розовия си купил за вкъщи. 13,50. И като цената на масал. Да. Фейри, приятели, 650 мг, 14,50. Защо имам навика да мириша всичко? Не знам, някакъв психически болест, сигурно. Психически болест. О, добре, че не ми се скара. Така, приятели, продължаваме. 17,95, пред малко, който ви вземахме. Аз перох с жълтата сила. Значи, на турски, знаеш как става? Я ме си ме. На рекламите Турция насякъде Асперох Саргич! А на български не става същото. Асперох жилтата сила! Не! Асперох силата! Може да е. Така, отново... Жилтата сила на Асперокс. Силата на Асперокс. Жилта течно. Все едно ни дават пари за реклама. Пип. Както да е, продължаваме, приятели. Сината сила 18,95. Жилтата казахме вече. Това е прах за... Ариел, виж, ще дойда на балан. Не, дала. Това ама какво това е дала? Не е за пералния. За ручно пране. Съвсем случайно, 16, ако балан не гледа, балан, не, аз много съм голям те фен. Освен Ники Кънчев, Василката, както и да е, кога пука на хората, ние на кого сме фенове. Така, 26 пране, 60 лири, приятели, Ариел. Да се знае. Така, от тук, приятели, Вениш, да, една госпожа ми помоли Вениш да покажа, настояваше много, 3 литра Вениш, Ваниш, Луниш, 50 лири, 3 литра, Ваниш, Луниш, Виниш, не знам как се чете Ваниш, това нещо. Да. Ваниш, Ваниш. Добре, 19 сега. Лири, взимам си. 19 лири, умокоготел на за Кенеф. А не, това не е? Абе, да, това е порчес, който е 27,50 за котлен камък, приятели. Не, това е за, не ли? За перал, за почистване на перал. Аха, на котлен камък, кое? Знаеш, на котлен камък имаше пак на порчес. Това ли? Май това, мери. Не, го лекич картичи. Не, това е като Вениша. Аха. Аз ще взема да пробвам и да кажа как е. Кенефа да е има... За, не, това е за да почистиш това, пералнята. Даже не знам как се ползваме. До место с приятели, в Одрин, насякъде цените, горе-долу знам, до место са, приятели, 12,95, най-ефтино, най-изгодно в Ердоган магазин. Колко е? 12,95. Хайде да се вземаме. Вземаме. 12,95. А на Адже е по-ефтино, 11 лири. До место сви замаме, миличка. До место сви замаме. До место сви замаме, моля ти са. До место сможе ли? Мери ви замаме, добър сев. Така, приятели, на бинго. 32,50. На вернел. 33. Така.
Тук имаше по-изгодно. Моята жена взе по-скъпото. 10,95 за кенев парфюм. Доместос. Вземахме и Доместос. Е, сега много ми интересно чая цената. Ще видим. Чая се ускъпи в Турция 44%. Така. 60 лири, приятели. Това сиренето. Кашкавалчето. Не, това тук цената за маслото. 1000 грама, това е 1 кг ли бе? Машалла. 114. Özgürlü. Özgürlü. Как по маслини вземаш? 35 лири. Ерик, как беше на Силива ли беше? Не. Как беше на български? Джанки? Джанки, какво правиш бе? 366 грама, 14,64 лири. Джанките. Еми, градината е безплатна. Как? Така, както дей. Приятели, какво ви вземаш сега? От това ли ви вземаш? Ние не ядем. Не, за мен е. Нали отиваме на гости. А, на гости отиваме с маслини, приятели. Видяхте ли? Ако идваме съвсем случайно в България при вас на гости с маслини, един чувал. 15,95, приятели, бесе с зехтин. Класическото е 14,50. Така... Определено, ако искате някой магазин, хранителен магазин, ако си имаме, долу коментарите пишете, приятели. Е, това мармара берлик. Ви замахме уния път, обаче ние не стоим вкъщи, затова не ядем. 13,95. Това стъклено и отгоре има капакче. Мина изпита. Мина ми ареса. 59,95. Какво това, миличка? Това е крема сирене. Много крема е сирене. Колко струва? Може ли да ни информираш? Може ли да ни информираш? Колко струва? 23,95. Добре, благодарим за информацията, приятели. Продължаваме. Ето, хубавите кашкавалчета, приятели. Ето това, агюнер. И на агюнер сиренето е също хубаво. Агюнер кашар, кашкавал. 600 грама, 57, 50 лири. И тези също много хубаво. Малко са скъпички, 99,50. Но наистина много са вкусни. Пак почертавам с розов химикал. Приятели, тези неща не са от продукт, те са от мляко. Да се знае. 630 грама са 43. На майка ми любимото това. 626 грама, 40, колко каза? 43,80. 44 лири. Добре, вземаш ли? Има за 24. Вземай по-малкото. Вземай... А, взимам ли? Искаш да. На капран? По-малко опаковка, ако обичаш, защото ние не ядем вече. Така... Това соса наистина много, много ми харесва. Лютени са записали. Искаш ли ми и това да го пробваме? Тук. Това е като лютени са ли? Какво е? Рафат Минаре. Колко грама е това? 530 грама. 32,50. Аз искам да пробвам това, защото ми е интересно. До сега какво? Бая неща взехме. Сега. Тук. Кое пропуснахме? Кое е това? Уруч деде. Това какво е? Turkish Delight. 40 лири, 400 грама. Това е с нар. Намери любимото с нар. Ти още ли гледаш сирената? А, благодаря ти. Наистина са страхотна, красива. Ах, моята жена. Приятели, днеска от тези не знам дали пиете, обаче цената 14 лири. Аз се обожавам да пия това. Най-твърдото. Блек. Така. А, приятели, това не е оцет, това е шалгам. Доста фенове има на това. Значи, доанай, шалгам сою, 7 лири, приятели. С турска ракия, по принцип, го пият. Да, знаете. Колко пари? Знаеш ли колко ми се искаше да взема от тия неща? Ти стане шакере. 20 лири, кутията видях ги като спряхме, като отиваме към Истанбул, там някъде. Да? На една спи... Къде бяхме спряли? Забравих името. Където имаше Starbucks, ами ясно се. За 50 лири го продавах. Това нещо? Да, тук е 20 лири. Ужас. Приятели, ето маслините, ще я да покажа. Коя? Пак ядеш маслини. Колко сте? 19 лири? Значи 15 броя е 19 лири. Да, 19 лири. 15 броя. Нека да покажа маслините и идвам при тебе. Така, има на 30 лири.
зелените маслини. И тези ми харесват. Тези направо ги обожавам, приятели. Наистина обожавам. Тези кавърчик, зейтин. 40 лири. Опа! Айде, хвана жената. Къде избега? Къде си? Ей, сега идвам при тебе. Аптамил, приятели. Тук искам да покажа тези неща. Аптамил. Най-много въпроси получихме за Аптамил, приятели. Сега, едно по едно, да кажем, ама цените май са еднакви мери. Да. Номер 1, номер 2, номер 3. Номер 4 еднакви са цените. Да, 182 лири. Има и по-малки грамажа, 350 грама това. А това колко грама? 800 грама. Значи, наистина, е това, Аптамил кашик, това не го знам. 6 месеца плюс. Добре, приятели, видяхте. Нутелята, с нутелята продължаваме, приятели. 750 грама, 53-50. Нутелята. 25 ъсханджевика. Нутелята. Нутелля, по-малкото колко е? 400 грама, 30 лири. Бебелак, не знам дали ви интересува. Бебелак, 44-95. Значи, огромна разлика има Аптамил. Ние като нямаме дете, още не ги знаем кое е за какво. Значи с памперси продължаваме, приятели. Памперси, приятели, 96 броя. Кой номер вече не мога да ги разбера. 36 броя, бебешко такова, 109 лири. Junior 5, това номер 5 ли ще се нарече? 109,95. Да, това прима. Пакет. Номер. Това е 5 ли? Да, номер 5. 46 броя, 125. Еми. Май на ден 20 лири отива нашия по-младия собственик. Така вика, 20 лири на акитабаките отива вика. Така, пиперите, приятели. 15,50. Тези на Айсан наистина ги обожавам. Влюбен съм в тях. Влюбен съм в тях. Наистина съм влюбен в тях. И тези кисели краставички. Наистина. Много ми харесва. Чакайте. Защо не взема? Айде. За къщите. 14,50. Мери, били сложили това? О. Ние в момента снимаме за нашия YouTube канал. Ти тук ли се? Тук съм. Ще участваш ли в видеото? Благодарим ти. Ти снимаш какво да участвам. Виж пакетче зелен пъстък 6 лири. Истински ли е? Що ме 6 лири? Колко грама? Естествено. Естествено. Така, приятели, кетчуп майонеза. 39,95 на тат. Кетчуп и майонеза. На тат. На калве. На калве няма промоция. Двете заедно. Значи 20 лири майонеза на пънар. На калве кетчупа 12,50. Мммм. Така, от другата страна ще видим брашно. 6,95 Анкара. Тя може да направим макарони на фурна. Аз не съм гладен, аз съм на диета. А, заправих, извинявай. 6,95. Хората ще кажат, приятели, фестивала съвсем скоро. Изненадата очаквайте, приятели. Изненадата очаквайте и чакаме и вашите лайкове. Сега, от това и виждам, че и доста колеги, комши ви вземат и от това. Нудл. 3,50 на бройката и наистина много бързо става. Студенти, ако не гледат студенти, ако идват, ако имате студенти, големите родители и роднини, ви вземайте. Това много бързо става и много вкусно, приятели. Нудола. Какво е това? Чай от киви 13,50. Слагаш го във вода. Има и портокал и лимон. Аз ги обичам. Ви вземай го. Зелен чай. Подарък ама от мене. Ама не пия вкъщи. Подарък от мене. Така, турското кафе. Мемет ефенди, 15 лири. Добре, то не се е променило. 15 лири, турското кафе. Е, това е маханемели, е 12,50, виждаш ли? Това е, също е на, това е имитация са изкарали, има Ахмед ефенди. Ахмед ефенди не е имитация, продават го в БИМ. Има и Абдулла ефенди. О, тези ефендите много са, бе. Приятели, само аз не знам тези ефендите. Ай, чай, взимам бутон, баща ми беше искал. Сега аз много добре помня, тези бяха 40. Сега са 55. Къщи не пием, ама
Между другото, в момента най-евтините са на Липтон. Те са за Най-голямата дигане дойде на чай кур. На чай... Колко викаш чай кур? Минайте, ще се подиграват, естествено. Еми, без това се подиграват. На чай кур... Него ли повдигнаха най-много? Най-много не го дигнаха. Турция, турците дига само чай кура. Еми, турците дигат чай кура. Е, малко забавление трябва, приятели. Не само цените, това нещо. Да, наистина има голяма инфлация и дига цените. Ама и чай кура си дига цената, както и да е. Добре, за къщи искаш да ви вземаме чай? Толкова чай. Еми, като ни се допи, ще удим грибащати. Така, 40 лири. 2 кг, обаче много скъпо за... Не съм виждала степчета. Степ? Истинския ли бе? Да, мазо. Варми, мазо. Не, истинския степ е България. Ама това е аз помня 95-6 година, баща ми носеше от България. И аз тогава най-много мазо, ми харесваше... Най-много ми харесваше степ, приятели, наистина. Много обичах. Нито Кока-Кола, нито Фанта, нито онова. Заеби ги всичките. Степ беше най-доброто, ама сега не знам дали е същия вкус в България. Сега, къде тръгна ли жена? Червени, гледам червените леща. Червена леща. 27,50. Колко грама? Ме може да ни кажеш 1 кг, приятели. Добре. На Себил. Ориза, 23,50, приятели. На Себил. 50, чакай да си вземеме. Аз много обичам пък да се прави пуканки вкъщи. Аз искам да взема зелен чай. Чинни сръкво означава. Китайски пуканки. Аз искам... Това що не е опаковано, чакай. Чай кура, говорихме, приятели. Искам зелен чай, благодаря ти. Така. Това било... така ще го отвориш. Добре. Взимам ти. Зелен чай. Защото съм на диета. Зелен чай, мелен чай, диети, мама. Еми, наистина съм на диета. Даже с нощи не съм папнал нищо. Браво, на теб аз пък имам пуканки, нали? Добре, хай давай нататък. Колко? 15,50. Еми, да беше ви за мен да направя до торта. Тя сос, че ти показал. Тук е 36 лири кюхния. Кюри. Сос кюри. Кюри сос, дето пилешко с кюри. Не е ли това кюри? С ананас кюри не става. Сос Цезар. Сос Цезар 36,95. Какво? Ти той чудо показа ли? Какво? Виж, това е крем от лешници. Бау. А къде и колко струва не виждам. Ми трябва да погледнеш и да прочетеш. Госпожо, вие може ли да четете да пишете? Неграмотно. Какво? 25 лири. 25 лири, добре. Не, това е речение. Докато ти я научава кое е какво, аз да продължавам, приятели. Така, фюсти, който най-много пия вкъщи. Добре. С диня искаш ли? Фюсти искаш ли? Кой да ме чува? Това с ананас. Манго с ананас. Колко е? 11 лири, приятели. България. Това колко е? 30 лири и пише 70% има лешници и погледни, виж наистина. Mm-hmm. Добре. Ако ще идеш, визаме. Добре, хайде. Ужас. Ама наистина ли? Не. Голем сме такова. Така, на Липтон 11 лири, аз харесвам на фюсти. Колко водата, нека да видим, приятели. 2 литра и половина, 14,95. 3 литра? Как бе? 3 литра кока-кола и 2 литра кока-кола, 2 литра и половина също цена. Ние не пием. 2,5 и половина и 3 литра и една и съща цена. Вайн, машала. Така. Какво е това? Лимоната, 40 броя, един кашон. 40 броя, 65 лири. 65 лири. Приятели, ако имате автобуси, микробуси между градове, ама България не раздава такива неща. Колко пари? Ами я погледни от другата страна. Виж, има е хайра болта. Значи това Арда Кемал пише с това. Това е да.
Да, 14 лира. 14 лира може да направите десерт за гостите. А, ревани. А, какво е ревани ли? Машалла. Поливаш го с шебет. И това го поливаш с шебет. 75 лири. Гилач. Това за Рамазана. Гилач се го направи. 25 лира. Така. Капито 15 лири. Олиото вече се е... Олиото много скъпо вече от Турция, виж. Аз ще ти кажа колко струва. 5 литра 180 лири на Олин, най-качествената марка. 165. Имаме ли нужда? Ами е 165 на другата марка. Взимай на Олин 165. Ма това е 4 литра и половина на Олин. Същата марка гледаш? Ако 1 литр ще дадем 15 лири, така. Добре, взимай на Олин. Изпит по математика с баничка ли мина? Чакай, те и двата са моли. Едното е... High life. А, да, едното е 5,25. Тези наистина са много вкусни, приятели, с кафето. Много хубаво става. Не обичам сладко, но... Жена, още олиото ли мислиш? Бирия колко струва? Бирия за тебе долу погледни. Една има, виж тук, бирия, 5 литра, 200 лири. Те не кия, не искам, я виж това колко струва. Тук не пише на тази страна, погледни на онази страна. Ние като котка, мишка сме. 82 лири. Любов моя, много си красива. Бибери. Машалла. Е, тези също. 82,50. Турушия. Е, той е щан. Мога да изям. Направо. Ем изгодни, ем вкусни. 65 лири, 24 брой. Направо за търговия. Направо за търговия. Зови ми, Алексеева, какво правиме? Не може да се изберем и олио. Искам на бирия. На бирия. На другата страна има. Бирия по-скъпо. Вземай олин. Добре, олин. Взимам 4 кг. На другата страна. Ще взимам от тази страна. Това олин, не е бирия. Олин взимам. 165 лир. Е, защо си иначе от девата с мен? Чуй, това джам лайди. Така. Показахме и, и на тези 22,50. Ако имате магазин за дюнери, вземайте. Да зарадвате България, хората, които обичат като мен люто. Люпо, приятели, 14,25. Шата ви взема някой ден. 14,25. На Данкек 17 лири. Пробвайте ги за гостите, сервирайте, приятели. Наистина много са вкусни. На Халей 13 лири. Бебе. Юлкер бебе, ети бебе, 27 лири етито и Юлкер 27 на Джиджи бебе. Джиджи бебе в България известно ли? Джиджи бебе не знам. Мисля, че хората го знаят. Джиджи бебе 17,80. Джиджи бебе. Искаш ли да вземем сладкиши? Така, Орис 15 лири. Аз съм на диета, не ям вече. Ще ги взема за мерт. 15 кой мерт? Боб, приятели, 32,50. Да, само за днеска, мере. Само за днеска. Бирата, приятели. Абе, вчера видях бирата на Тубор. Бирата беше 23, тук още са 19,95. Мере, бири трябва да ви вземаме. Бири трябва да ви вземаме. Ние, познатите, постоянно носим от тук, ама те не носят бири, мере. А? Познатите? Само когато имат интерес, тогава се обаждат. И пред малко се обади един дурмуш. 180 лири, 5 литра. Олин. А, да. Така, приятели. Несле, 60 грама, 7 лири. Мери, тук сме, така, на Тоблерон, 100 грама. Ако ще ви взема, ти ви взема и това. 10 лири. Много си сладка. Наистина много си сладка. Благодаря. Ти си най-сладката. Благодаря. Уважаваме хората около нас. Мири Алексеева. Разбрахме ли се? 35 грама, 7,50. Така. Тук.
Майки, днес ли къде бе? Днес ли не можах да видя? Мери, какво търсиш? Тука сме, видео сме. Бреде. Минимум, 5,50. Джин, 5,50. Абе, за 5 лири тук ще оправим сладкото. 4 лири. Така, Мери, кое не показахме? Брашното. Да, не го показа. Не го показа. Ти си в седмото небо. Къде си, Мери? Тук сме. О, какво е това? Това брашно ли? Това не е брашно. Това... Мери, намерих брашното. 10 кг, 100 лири. Катмер. 10 лири за килограм. Да, айде. Значи, сладки ще показваме на, само на ете с шамфастика. Искам да покажа. Мери Алексиева. 12,50 с шамфастика. Това е хубаво. Хайде, вземай за къщи. От мен де мене. Бирата е наистина тук. Не знам защо така. На промоция. Чакай, да ти взема колко взема. Да. Трички. Три пъти за щастие. И твой любим няма да забравя, Мери Алексиева. Колко е? 19,95. Така. И на Мери да ви вземе 25. От мен не мине, Мери Алексиева. По-жива ви искаме видеята. Така, това, който го ползваме вие, ние 25 лири. Мери, ще ви вземаме ли от тези? Не, още не е свършил. На къщи, на всяка точка гледам тези аромати. Защо ги слагаш и в кенефа? Кенефа, нали, вземаме такова? Слагаме и от другите. 8 лири, приятели, Харибо. Харибо. Харибо, рибо, рибо. Харибото 8 лири. Така, хайде към касата, ела. Отарафам, бутарафам. Значи, е сега ще видим колко ще плащаме. Значи, бая неща. Вземахме, ще видим цената. Колко е, какво е. Хайде, Мери. Чайчета за нас. Значи, приятели, колко? 685. Готово ли? Тамам? Тамам. Благодарим. Пин. Паролата. Мери, не ми показвай паролата на цяла България. Добре, айде. Така, 685, кои неща ви вземахме? Дърпни се натам, е сега идвам. Готово ли? Айде. Зърбаден. Готово да иди, олдан да ме не гиди. Нека да обучаваме и... Добре. Мери, сега, кои неща ви вземахме? Олио ви вземахме, приятели, пирил ви вземахме, три бири само правят колко? Много. Моите са 50 лири. Да. И пък доста неща ви вземахме, приятели. 687 лири и тук слагам. Сирене ви вземахме, олио ви вземахме, пая неща ви вземахме. И аспирокс, аспирокс. Така, приятели! Вече вие решавате, долу коментарите пишете кои магазини си имаме. А от тези, сред тези магазини, които ни позволяват. Примерно долу аз гледам коментарите и отговарям, казвам, този магазин не позволяват да се знаят цените. Защо? Те си знаят кое е защото, какво е що. Приятели, удари ни палец и абонирай канала. На Мери Алексиева ще направим аспирокс, жълтата сина, сината сина. Ще видите видеото. Хайде, толкова от нас.